Ето шанс сега за Порто. Талиска трябваше да намери може би Чкарини. Все пак той получава. А това е контузия. Не! Не се изправим. Не се изправям. Отбор е просто жестока игра, това можем да кажем. Чувствам се като Роналдо на европейското, човек, като Роналдо на финала на европейското. Това е прекалено. Най-големия матч в кариерата на Чкарини. Най-важният матч и той ще бъде изнесен на носилка.